Здравей, правиш ли нещо? Аз правих нещо. Такова надстройка за хидравлична манипулационна количка, младите биха казали, че това е такава хитра функция. Защото самата хидравлична количка сама по себе си няма съвсем такова значение. Не я използвате толкова често, но аз съм доволен, че я имам. Имам го вече около 5 години, всъщност от началото на сътрудничеството с Unimax, и много ми беше полезен в началото, когато оборудвах работилницата при манипулация с някои тежки машини или техните части. Така че оцених манипулационната техника от Unimax, която ми служи вярно вече доста време. Както платформата, така и количката с хидравлично повдигане заместват още един човек, без когото не бих могъл да се справя при манипулацията. Но по-късно също, например, при сглобяване на мебели или когато инсталирах каминна вложка, беше перфектно. Просто го поставяте в най-ниската позиция, слагате товара върху него и след това го повдигате наистина напълно плавно до височината, която ви е необходима. Но както казвам, за майстора повечето време количката почива, което е жалко. И така ми хрумна, че бих могъл да я използвам и в междинното време. От известно време имам в главата си точно такова надстройване и сега съжалявам, че не го реализирах по-рано, защото само след няколко дни се оказа, че е много по-удобно, отколкото изобщо можех да си представя. Количката сама по себе си е от най-евтината версия, има само прост ножичен механизъм и следователно може да се изпомпва до височина от 77 метра. Това е достатъчно за много неща, но ако искам да го използвам като помощна маса за настолния трион, това е малко, там ми трябват поне 90 см и така ми хрумна, че мога да направя такова надстройване, което ще има допълнително повече функции. Веднага ще ви обясня. Както казвам, ако искам да го използвам като помощна маса за настолния трион и ми трябва материалът да се плъзга, трябва горната част да е красиво гладка, затова използвах фолиран шперплат, от тази страна гладко фолиран. Но после ми хрумна, че ако искам да поставя нещо върху него, някаква машина, било то мобилен ренде, митра трион или осцилираща шлайф машина, ще бъде проблем, че се плъзга. Имам нужда от нещо противохлъзгащо. Затова го направих така, че от тази страна е противохлъзгащо. Освен това вградих и такива профили за закрепване. И още нещо, за да не се плъзга по масата, освен че имам такава противохлъзгаща подложка, която обаче не е напълно всесилна, мислех как да го направя и ми хрумна да направя такива двустранни стопери. Така че и в двете позиции да бъде просто стабилно. Това е на всичките 4 ъгъла и работи безупречно. А целият този надстройка, или цялата тази надстройка, е изработена практически от един материал. И това от фолирания водоустойчив шперплат, който имах на склад още от времето преди да се поскъпва. Така че ми струваше относително 0,0 нищо. Разбира се, днес вече ще бъде малко по-скъпо, но въпреки това мисля, че си заслужава. Първо го нарязах с помощта на потапящ трион от голямата плоча и след това вече форматирах на по-малките части с помощта на настолен трион. И накрая, понеже реших, че ъгловите части ще направя свързани под ъгъл 45-10, трябваше да направя още скосени разрези. След това се замислих как ще ги свързвам. Все пак ламинираната шперплат се лепи доста трудно, обикновеното дърводелско лепило не държи на нея, дори и полиуретановото. Затова ми хрумна да го завинтя, но отново не исках да имам винтове тук на горния ръб, така че накрая опитах да го залепя на ламели. Разбира се, можеше да стане и с дюбели, но точно в ъгловите съединения ламелите са по-добри, затова използвах ламели навсякъде. Тук в тези ъгли са десетки, а между стълбовете и дъските са по-големи 20. Като смятах всъщност напречното сечение на тези ламели и тяхната площ за лепене е по-голяма от съответните дюбели, така че здравината би трябвало да е по-добра от дюбелите, но за това може би ще говорим в някое друго видео. И след това просто пробих отвори за болтовете в ъгловите части. И тук в тези подвижни части трябваше да фрезовам канал с диаметър 6 мм за тези болтове. И накрая трябваше да изработя тези гайки, за да бъдат всичките 4 еднакви. Ако искате да видите подробен процес как се изработват такива гайки, можете да погледнете едно от моите по-стари видеа. Така че след това ми трябваха още 4 болта с квадратна глава, 4 широки шайби и 4 вбиващи гайки, които всъщност са вътре в това. За да не забравя, разбира се, навсякъде заоблих ръбовете и от другата страна на гладката. Ги заоблих малко повече, за да се получи такъв наклонен ръб, ако натискам материала, да може по-лесно да влиза там. Това се подпомага и от факта, което не знам дали е умишлено или просто характеристика на този конкретен количка, че горната плоча не е хоризонтална, а е леко наклонена, което всъщност се оказа добро, защото когато материалът се движи напред, винаги е под нивото на, например, настолната пила и се издига чак тук. Това движение всъщност е напълно плавно
Както казах за фрезоването на тези захващащи профили, първо опитах да го направя с помощта на потапяща пила, но тъй като имам акумулаторна, която има много тънък режещ диск, това отне ужасно дълго време. Така че в крайна сметка се оказа, че е по-бързо и все пак по-точно и чисто да го направя с помощта на горна фреза. След фрезоването на тези канали обаче се оказа, че материалът се е отслабил доста, така че ми хрумна да поставя някакви прегради вертикално. Но това би разделило вътрешното пространство и би било жалко, защото междувременно открих, че е перфектно, че мога да вмъквам там, например, някакви дълги неща, било то линийка от трион или някакъв дълъг материал. Така че мислех как да го направя. Накрая направих такива подложки, което е добро и защото винтовете имаха в какво да се завият. И за да укрепя наистина горната плоча, направих си още една колона, от 4 парчета шперплат, които свързах във ъгъла под наклон. И тази колона пасва там толкова перфектно, че сама по себе си се държи, но мога да я извадя по всяко време, ако е необходимо. Що се отнася до самото управление на количката, с това се спуска надолу. А с този крачен лост се помпа нагоре. Има хидравлика, така че от време на време, например, е необходимо да се сменя и хидравличното масло. Всъщност, периодично, и тъй като всяка хидравлика има някакви течове, е ясно, особено ако е натоварена, че след известно време може леко да се спуска надолу. Тук има такива стопери, с помощта на които всъщност можете да фиксирате някаква конкретна височина, а ако искате да фиксирате някаква друга височина, можете или да направите тези стопери с различна дължина, или да поставите под тях някакви дървени клинове. И какво още да кажем в заключение? Това не е пълноценен заместител на някаква голяма хидравлична работна маса, която, разбира се, е по-голяма с различни размери. Предполагам, че е и по-стабилна, но многократно по-скъпа. Това наистина е само приставка за по-добро използване на такъв малък хидравличен манипулационен количка, която в основата си може да се намери за доста интересни пари. За да не го хваля само, или по-скоро за да имате на разположение цялата информация, трябва да се каже, че в сравнение с някаква друга подвижна работна маса, това е доста тежко. Но от друга страна, възможността за регулиране на височината точно до милиметър, която ви е необходима, е безценна. Докато до сега винаги съм се чудил къде да скрия количката, така че да не ми пречи много в работилницата, сега я държа постоянно навън на място. Тя ми е под ръка и мога да я местя както ми е необходимо. И дори през тези няколко дни, в които я използвам, тя наистина надмина очакванията ми. Използвам я както за машините, за осцилиращата шлайф машина, мобилния рендосвач или циркуляра, така и като съвсем обикновена масичка за отлагане или работна маса за по-малки неща. И разбира се, като помощна маса при обработка, било то на рендосвачката или на настолния циркуляр. И накрая имам една молба към вас. Ако ви хрумне някакво подобрение на конструкцията или имате други идеи как да използвате тази количка с надстройка, моля, споделете ги в коментарите под видеото. Под видеото ще намерите също така връзки към всички продукти, които сте видели. Благодаря, че гледахте, бъдете добре и правете нещо